Здравейте, колеги и колежки! Честит 1 май! Ден на труда! Гледа моя приятел един. Постоянно все показва, нищо не пипа, показва, сменя кошери, сега да ги прекарва. Сега да кажа, ще се показва. Така, днеска съм решил в един никотски кошер и аз да префърля тоя. Или другия. Не, ще му сложим дървен корпус. Той е с дървен корпус, другия е в никотския кошер. Значи, няма да говорим сега днеска за никотския, защото да не кажа, че е реклама. Много удобен. Видим какво стана от тук. Шалбачето. Храната седи цяла, зима не може да излета сега. Така. Бях казал, че го оставя на 6. Преди да дойда на него, мина да видя една тръвничка. И тръвничката се оказа, че е на 7. И зато и няма да го оставям на 6, а ще го оставя на 7. Значи, вижда се вече, поизпълнило го с пчеличка, дето казва Светомир, дето казва, като искаш чукаш, напръскваш, ще излезат. Интересно е, че са ми напълнили медец. Ще имаме мед. Не са ми злобни пчелите, ама гърми трещи, шавали и много не трябва да ги пивам аз. Малко сме закъснели с разширението, но да покажем. Че може ли... Глога сега в момента цъфти. Тая тържгова ще върви назаде. Така. Пилцето да покажем. Вярвам, че извадя хубаво пило този път. Добре, маточни чашки почват да залагат. Трябва да им създадем работа. Ами, ще го разширя с една рамка. Той е кошер. Ще го разширя с една рамка и ще... Какво ще му направя? Ще му сложа втори корпус. Втори корпус без ротация. Просто втори корпус ще му сложим с полуизградени пити, които ги харесва майката. И така. Понапълням пчеличка. Слабичко беше, ама аз обичам такива слабички семейства. Негото и в момента може да избухне, всеки момент може да избухне. Така. Това е за сега. Значи казахме, на 7 рамки ще го сложим. 7 горе. Една преградна, втора преградна. Станаха 8 и 2 медови зад преградната. Но се чудя и аз дали да не сложа празни рамки. 2 празни рамки да се сложат, като от това семейство да извадим търти, пък от другото ще извадим майки. Ще видим. Но работа трябва да им се създаде. За да не се роят, работа трябва да им се създаде. Няма да излизат горе, господин Иванов. Няма да излизат, една ще се знаеш. Те работят, дълго работят. Те си виждат докъде е. Просто и за разширяване. Чао!